Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. Отново рекорден брой на новозаразени с коронавирус в България. 1336 са новите случаи за денонощие, но са направени по-голям брой тестове – 11505. Това е 11,6% от общия брой изследвани. Излекувани са 261 души. Общо 1633 пациенти с коронавирус остават в болници, от които 93 в интензивни отделения. Починали са 11 души, най-много са новозаразените в София, 523, следва Пловдив с 135. Личните лекари настояват за остойностяване на консултациите по телефона, които трябва да правят на пациенти с коронавирус. Това каза доктор Брънзалов в денят започва. Според изчисленията, за да могат да получават по 70 лева на пациент и 5 лева за консултация по телефона, са необходими малко над 5 милиона и 700 хиляди лева. Доктор Брънзалов каза още, че грипните ваксини вече са при личните лекари. Грипните ваксини вече са факт. Повече колеги ми се обадиха от цялата страна, че са доставени. Програмата за противогрипните ваксини ще обхване 17% от населението на 65 години. Вие си направите съответния извод, те ли е достатъчно или не е достатъчно. Програмата противогрипните ваксини, която на третата година ще обхване 25% от населението над 65 години. Трябва да бъде обхванато 75% от цялата популация в България. Служителите на МВР излизат на мълчалив протест във Варна. В него ще се включат пожарникари, жандармерия и служители на КАТ. Освен във Варна, протестът ще се проведе в още няколко града на страната. Униформените са обидени, че са изключени от постановлението на Министерския съвет, с което бяха вдигнати заплатите на 34 институции за борба с COVID-19. От днес започваме регионалните протести, като утре продължават в Русе, Кърджали, Пловдив, Бургас. И ако не бъдем чути, ако не постигнем диалог с Министерство, смятаме да обявим национален протест. Като крайна дата е обявен за 8 ноември, но управителният съвет на Синдикалната федерация на служителите в МВР може да обяви по-ранна дата. Ако и тогава не бъдем чути, има си и други методи, по които можем да изразим нашето недоволство. Поне да бъдем включени в това министерско постановление до 30% увеличение на основната заплата. COVID-19 по света. Продължават усилията по ограничаване на заразата. Словения въведе вечерен час от 21 до 6 часа на следващата сутрин. От вчера страната е в извънредно положение, което ще продължи 30 дни. Всички публични и религиозни прояви са забранени. Забранено е придвижването в регионите, където има най-много заразени. Ирландия е първата европейска държава, която наложи пълна карантина за 6 седмици. Правилата влязоха в сила в полунощ. Белгия отлага всички неналожителни болнични дейности, за да може да се справи с ръста на заболелите. Испания обмисля въвеждането на вечерен час. На места вече са наложени частични карантини. Очаква се днес премиерът на Полша Матеуш Моравецки да говори пред местния парламент за последното развитие около пандемията. Това е темата на речта на председателя на Европарламента Давид Сасоли. В глобален мащаб носителите на COVID-19 са 40 милиона и 500 хиляди души. Мълчалив марш в памет на учителя Самуел Пати се проведе в предградието, където той беше убит. Благодаря, господин Пати. Почивайте в мир. Съчеташе на част от плакатите, които носише събралото се множество. 47-годишният Пати беше обезглавен в предградие на Париж, близо до училището, в което преподава. Извършителят, 18-годишен младеж, беше ликвидиран от полицията. В дните преди убийството учителят показвал противоречиви карикатури на пророка Мохамед. Предполага се, че това е мотивът на извършителя. Днес пред съда във връзка с убийството ще се явят 7 души, сред които и непълнолетни. А в двора на Сорбоната тази вечер ще се проведе възпоменателно събитие в памет на Самуел Пати. Американското министерство на правосъдието подаде иск срещу Google, като го обвини в нарушаване на закона за конкуренцията с цел запазване на монопола върху търсенето в интернет и онлайн рекламата. Антимонополният иск е заведен след повече от година разследване и е подаден в момент, в който дейността на технологичните гиганти се следи с особено внимание. Според Google в документа има множество недостатъци. Хората използват нашата платформа, защото искат, а не защото някой ги кара или защото нямат избор, се казва в изявление на компанията. И още, секторът, в който работим, е силно конкурентен.
а практиките ни поставят клиентите на първо място. От Правосъдното министерство отрекоха спекулациите, че искат да заведен по желание на президента Тръмп, който открито недоволства срещу Google и беше обещал повече регулации за технологичните гиганти. Новините в развитие следете на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.